следващите дни в разговор с климатолога Симеон Матев, когато включваме сега напряко на нашата линия. Симо, здравей! Радвам се да те видя отново в нашия ефир. Добро утро, Лора! Добро утро на всички зрители! Какво става, Симо? Много е студено, много е замръзнало. Имаше и сняг. Разбира се, този път сме в рамките на, как да кажа, нормалното, без сериозни проблеми. Ами, честно казано, и температурите горе-долу са си в рамките на нормалното, въпреки така някои по-екстремни, да ги наречем, стойности тази сутрин. Да не забравяме, че сме сърцето на зимата през януари месец и няма нищо по-нормално от това да има сняг и минусови температури. Тази сутрин на места в страната наистина беше доста мразовито. Имаме така съобщение за температури от порядъка на минус 20 градуса в Плана, село Плана планина. Иначе в останалата част на страната най-низките стойности са до минус 15-16 градуса. Такива стойности има в Костенец, в Самоков, Пернишко. В Тракия, в Пазарджик беше най-студено, минус 13 градуса е там. Дунавска тръжина този път е малко по-топличко. Наред с минусите, на доста места в низините има и мъгли. Тези мъгли ще се задържат през по-голямата част на деня и там, където има мъгла, ще си остане студено. На другите места обаче грее слънце и там вече тече затопляне. А най-топло, както винаги в такива моменти, не къде да е, а по планинските ни върхове. В момента, ако се качите на Витоша или на Рила или на Пирин, ще видите, че там е по-топло, отколкото долу в ниското. Например, в момента на Черни връх е само минус 6 градуса, докато в Софийско температурата варира между минус 8 и минус 12. Така че, ако искате топло, отивайте на високо. Това явление наричаме инверсия, просто защото нещата в момента са обърнати. Освен, че в планините е по-топло и е слънчево, без силен вятър и чудесно за зимни спортове. Какво ни чака до края на седмицата, да. Симо? Ще има ли затопляне, което да очакваме, или напротив, ще се установи едно трайно зимно време с минусови температури и снеговалеж? Очаква ни променливо време, което означава, че няма как да се задържи студ за повече от 2-3 дни. Днешния ден ще е най-студения, утре сутрин също ще има така доста ниски температури, но утре около и след пладне очакваме така вятър да се появи от запад, северозапад и той да издуха студеният въздух, който е превзел низинната част на страната и още утре след обед температурите да в цялата страна да бъдат положителни. Тази така тенденция на по-високи температури ще се запази и в сряда и в четвъртък, когато на места дори в страната ще бъдат измерени стойности над 10 градуса до 12-13. Така че седмицата започва мразовито, но в средата и така съществено затопляне на фона на тези екстремни минуси, които имаме днес. Към края на седмицата отново застудяване, но това застудяване ще доведе до нормализиране на температурите, т.е. нормални за края на януари, сутрин минус 7, минус 2, а на обяд от плюс 3 до плюс 8 градуса. Така че общо взето време по-близко до нормалното, като изключиме днешните минуси сериозни и пък по-високите температури в сряда, четвъртък. Трябва да кажем също, че съществени валежи през тази седмица няма да има. В четвъртък ще превали съвсем слаб дъжд под 1-2 литра на квадратен метър, а в събота също ще има слаби превалявания. Тогава ще бъдат от дъжд и сняг, като условия за малко по-съществени, но в рамките на 4-5 литра на квадратен метър ще има в Североизточна България, където е възможно да се образува тънка снежна покривка в рамките на 2 до 5 см. Така че във валежно отношение тази седмица ще бъде спокойна. Тази седмица ще бъде спокойна. Какво ни очаква, ако погледнем към дългосрочните прогнози до края на месец януари и ако можем да си позволим да погледнем и към началото на февруари? Изкушавам се. Да, гледайки малко по-напред в кристалната топка, да. тя показва, че до края на януари времето ще бъде сравнително спокойно на фона, на който имахме до сега голяма динамика. Температурите след края на тази седмица ще останат в едни нормални граници, така ще започне и февруари,
към този момент така условия за слаби превалявания, поне към този момент така изглежда, ще има в началото на февруари. Те ще бъдат от дъжд и сняг, след което поне някъде около 5, 7, 8 февруари изглежда, че ще имаме по-съществено затопляне и това съществено затопляне ще ни накара да си помислим за приближаващата пролет. Тя, разбира се, е далеч, има много време. Към за, какви градуси, за какви градуси говорим, Симо, извинявай? Говорим, ако се осъществи, разбира се, това затопляне от порядъка на 10-15 градуса максимални стойности, което за февруари не е никак малко, въпреки че последните години се разглезихме на подобни стойности. Така че февруари тази година очакванията са да бъде с температура, естествено, над нормата, като очакваното отклонение е между градус и половина и 2 градуса и половина, което не е малко, но ако го сравниме с последните 3-4 години, общо взето тази година зимата се движи в по-малко отклонение. Т.е. миналата година беше най-топлата, с така една аномалия от порядъка на 4 градуса, докато сега сме само на половина 2 градуса. И въпреки това студения период, който имаме сега, кара хората да мислят, че всичко си е окей. Не, не е окей. Дори сега с тези студове, с тези ледени дни и зимни усещания, отново сме над норма. Така че правете сметка какво е нормалното. Нормалното е да имаме редуване постоянно на снежни условия, разтопяване за кратко и отново след това сняг и минуси. Добре, така Симо, че сме се разглезили от гледна точка на времето през последните години. На финал сме на нашия разговор и трябва да приключваме, но още един въпрос, моля те много бързо да ми отговориш, понеже да. Миналата година казваш, че сме се разглезили от топлите месеци, изобщо топлите последни години. Май, юни, миналата година бяха дъждовни. Знае ли се какво се очаква тази година? Разбира се, условно, защото е динамична обстановката. Това е абсолютно така закономерност за нашия климат. Май и юни, това са най-дъждовните месеци и дни изобщо от годината, така че няма нищо по-нормално от това да вали тогава. Да, някоя година така се случва, че валежите са повече от колкото трябва да бъдат. Тази година очакванията са поне в по-дългосрочен план вече. И април и през май температурите да бъдат близки до нормата. Ще има дни, с които ще бъде и по-студено. Това също е една закономерност от последните години. А в валежно отношение, поне за сега, април изглежда в норма, май също. За юни обаче има очакване отново валежите да бъдат над норма. Естествено, от сега не можем да кажем, че на 10 юни ще паднат значителни валежи. Но в дългосрочен план това са очакваните. Юни да бъде по-валежен от обичайното и това неминуемо означава, че ще имаме дни с така интензивни валежи. На места ще има и локални наводнения. Благодарим. За съжаление. Да, но моментът е да сме готови за тези валежи от сега, а не да кажем, пак сме изненадани. Да, благодаря ти много за това, че се включи в нашия ефир и да си го кажем на финала твоето послание винаги в разговорите и нека времето бъде с нас. Благодаря ти много, Симеон Матев, наживо в ефира на Твоя ден. Разбрахте какво ни очаква тази седмица. Позволихме си да погледнем и по-напред във времето, но те първо ще следим наистина метеорологичната обстановка в повече детайли. Сега, уважаеми зрители, една